10 000 крачки, 20 000 крачки, 30 000, 40 000, 50 000. Здравейте, аз съм Мартин. За тези, които ме познават, знаят, че ходенето е моят предпочитан метод за кардио. И по принцип се целя да правя над 10 000 крачки, но този ден ще опитам нещо много по-различно. Ще направя 100 000 крачки за един ден. Нека да започваме. Между другото, след това приложение ще следа разстоянието. Както винаги, първите ми крачки са да изхвърля бакука. Останал и до магазина за хляб трябва да отида и започваме обиколката. А като седя колко трябва да ходя... 59. Още от рано по улиците, още не е напекла жегата, по пътя няма никой, само аз ходя като някакъв луд. И започваме напред и нагоре. Първата дестинация ще бъде гребна база, защото до там са около 2-3 км и ще помогне доста с крачките. Вече сме на локация, тук е доста обрасло, не знам как все още се ползва това нещо. Вече съм на 5000 крачки, което е 5% от предизвикателството. Ето го и кучето долу, вече се доближихме доста до него. Лежи си съвсем спокойно, поне не ходи 100 000 крачки, за разлика от мене. Мисля, че вече умората започва да се показва. Пречатнях от всякъде, но няма да се отказвам. Вече става доста трудно. На около 20 000 крачки съм, мисля, че 21 000 крачки вече направих. Ще ида до един магазин да се отбия да пия някакъв чай и вода, нещо. И трябва да се видя с един човек, малко да ме заради с ютубърска идея. И с него ще повървиме на някъде, да ми помогне малко да имам някаква компания. И друг не ми идва нищо на ум. Ходете, полезно е. Сега ще ви покажа една гледка. То гледка е силно казано, защото вече е изсъхнало и е лятно време. И тук всичко е обрасло. Ето тук долу, ето там ще завъртя. И ще мина през тази сграда от другата страна. И ще ида към този човек да се видиме с него. Да си поприказваме, ще обиколиме и с него ще има сигурно някой кадър. И така. И да ви кажа, когато почнете да правите нещо, правете го, не се отказвайте, продължавайте колкото толкова. Сега ще се опитам да направя 100 000 крачки и ще видим докъде ще стигнем, дано да ги направим. Аз се надявам до поне 12 часа вечерта, защото вече добре, че слънцето малко се скри, защото беше много топ, аз бях целия в пот. И сега ще обиколя натам по един път черен, да навърта още едно кръгче и продължаваме. Времето напредва, както напредваме и ние с крачките, но натискаме. Сега ще завъртя една обиколка на града, колкото се мога по-бързо, защото те трябва доста крачки, не сме на чак толкова много. И най-вероятно ще ви покажа тук някой екран, който е отчело приложението. И ще мина до нас да си сменя тениската, защото вече съм се изпотил много. И виждаме се. Прибрах се малко да хапна, защото се изморих доста и прежаднях и направо на 42 000 крачки сме. Продължаваме. Искам в това видео да надъха всеки един, който го гледа, да отиде да направи и той 100 000 крачки. Ус! Оу, и за тия паднали дървета. Сега съм тук в една гора
която ще направя една обиколка по екопате. Това дърво е огромно. Ще направя една обиколка по екопатеката, тя е около 6 км и това ще добави още някакви крачки. Приятели, искам да ви кажа, може би не сте го чували за пръв път, но българските земи са една от най-хубавите. По няколко държави са толкова добри, колкото примерно нашата България, защото горите има всичко. Може да видите катерица, може да видите всякакви върбчета. В някои държави, примерно като Англия, ходил съм там, не ми харесва. Сега ще ида до Lidl да взема някои продукти и без това тъмната ще навърта още крачки. И ще се видим в Lidl. Между другото е ужасно горещо. Не знам днес как ще издържа. Има намаление на праскови. Най-вероятно ще взема една. Седнах малко да отпочина, че вече краката ми не издържат. Стъмва се, времето напредва. Ще видим докъде ще стигна. Вече краката не издържат толкова много. Вече са 62 000 крачки. Ще вървя още малко, вече часът е 11:10 и ще видя докъде ще стигна. Вече нямам никакви сили и добре, че поне се съгласих да направя този чалендж, защото все пак е добре да се ходи толкова много понякога. След още 40 минути ходене, часът е 12:10 и крачките са около 70 000. И някой друг ден ще направя пак видео, но този път няма да се откаже и ще бъдат 100 000 крачки. Очаквайте видео второ.